бил той беден, много даже! Търсим го за лек късмет. Ма как? В града съм най-добър знахар. Кажете, за какво употреба авиация? Али баба ни трябва! Ще развъртя дебела съпа! Не я дръзнете! Дъската, майко! Спри! Разбирам! Трябва ми лекарство за разбити нерви. До запъртък се почва нещо да ме нерви! Не я дръзнете! Просто покажете ни вратата, че къщите приличат. Пред нея стъпалата единствено са две. Благодаря ви. Да бягам, че 12 скоро ще настъпи. Чао, чао. Защо не ме остави? Щях да го размажа! Кой къщата щеше да покажа, а? Стига, бе! Какви са новините? Разпитахме тук-там. И аз на един лечител сопа щях да дам. Но! Има от това къде е по-важно нещо. Али баба в дома си с 200 баба отпред те среща? Чудесно! Вече може ли да лягаме да Утре вечер всички ще се разделим. Тогава като шей със своите съпруги в дома на неприятеля ще се завърна. Друга с песни и с танци ще смаем домакина, а после